Кметът на община Пирдоп Ангел Геров сподели пред местните медии за сериозен проблем в града с гробищния парк. Става въпрос за запълването му и бавните и сложни процедури по намирането на нови терени за разширяването му. Този въпрос стои на дневен ред от доста време и кметът е притеснен от трудните и бавни процедури, както и от необходимостта от средства, които могат да изправят общината пред сериозен проблем. Процедурата по отчуждаване на имотите, които са източно от гробищния парк, е тромава и, честно казано, аз имам огромно притеснение, че ще дойде деня, в който ние няма да можем да осигурим място за погребаване на някой човек, който е починал. Работим с пълна сила за решаването на този проблем, но дори отчуждаването да се случи, пак трябва да имаме финансов ресурс, трябва да го заградим, трябва да направим алей. Не е нещо, което се прави за 2 минути. Или се прави с 5 лева. За съжаление, COVID-пандемията ни помогна. И то много. Нещо, което е много неприятно, деца казва, да имаш близък, починал, на всичките ти гайлета в този момент и общината да ти каже, ми ние нямаме място. И какво правим тогава? Дали ще има фотоволтаици или няма да има, няма никакво значение. Дали на хижата ще има ток, също няма значение. Но когато не можеш да погребеш близкия си, тогава става страшно. Кметът Геров увери, че той и администрацията са предприели необходимите стъпки за разрешаването на проблема и се търсят всякакви възможности за това.